три причини. Първо, той в момента е спасителя на нацията. Той ходи и ни обяснява как ние трябва да сме задължени, благодарни, че той ни управлява. Половината сме погнусени, другата половина са отвратени и има едни, дето правят фанелки по 200 000 лева, на които пише аз вярвам на този човек. Те да ги правят, не вярват на този човек, но това е друг въпрос. Той сега е спасител. Октомври, ноември ще има глад. Икономическата криза няма как да не удари страната. Вие виждате, че в големите курортни комплекси са отворени по два хотела. Средата на юни. Що си мислим, че средата на юли ще бъде друго яче? Тоест той сега казва, аз съм спасителя, понеже много знаете, ето на оставката, айде на избори. И октомври отива и пита президента Радев, който волно или неволно трябва да назначи служебно правителство, бе Радев, аз ти дадох цветуща държава, ти докара тези хора до проси, като яде. Това е личен интерес на Борисов. Това не е интереса на държавата. Също Борисов никога не се е водил от интереса на държавата и на обществото. Това е неговия личен интерес. И ако той този път постави интереса на обществото и държавата, първо ще изненада всички ни, но второ, наистина един път той ще постъпи связно. Втората причина е, че той срещу себе си няма консолидиран субект. И за него е по-добре сега, всичко е разхвърлено, отива на избори, прави 200 000 панелки, т.е. трима души правят 200 000 панелки, едната с шапка, другата с шапка и така. Няма консолидиран субект и за човека знае защо той направи всичко възможно да няма машинно гласуване. Защото машинното гласуване е техника, която дава възможност да се борим с манипулирането на изборния резултат. Той направи всичко възможно, и така вече 6-7 години, да няма машинно гласуване. И ние си приказваме за това машинно гласуване, приказваме си, той излезе и каже, айде ще правим машинно гласуване, след него излезе Томислав Дончев, случи се къв дърводелски метър, бърши пот от теме, абе сега тук е това, като ще има машинно, ама ще трябва ли да има и хартия носител? Нали, такива пошли грозни неща, които отвръщават хората от гласуване. И трето, аз си мисля, че той силно се безпокои Дубай ТВ до къде ще стигне, защото Севда ТВ видяхме, стигна до един скъп апартамент и до една скъпа къща. Други въпроси?